Здравейте, приятели! Днес е най-дългия ден в годината. Земята получава най-много слънчева енергия, защото е денят на лятното слънцестояние. Вярва се, че билките, събрани днес, са най-лековити, защото в тях е съсредоточена най-много от живителната енергия на Слънцето. Днес то ни дава особена енергия и ние ще я използваме за нашата медитация. Живителна, унищожителна и пречистваща, точно сега тя достига своя връх. Затова и тази медитация, направена днес в края на денят на лятното слънцестоене, на залеза на слънцето, винаги ще има релаксиращ ефект за нас след напрегнат ден, независимо по кое време на деня и на годината ще я правим. И така да се отпуснем, да дишаме спокойно, като следваме ритъма, който ни подсказва нашето тяло. Всяко отпускане поражда процес на лечение и възобновление. Получава се от само себе си, без нашето усилие. Съвсем естествено. И сега да се съединим с енергиите в нас. Почувствайте как чакралната енергия протича през нас, през двата канала, нагоре през първа чакра и надолу през седма. Тези от вас, които могат, активират и 4-те си астрални органа. Използваме и тази астрална енергия. Нека използваме всички видове енергии, с които можем да работим, за да ги активираме. За да използваме целия си енергиен потенциал. Сега се свързваме и с стихийните енергии. Първо с енергията на Земята. Днес Слънцето ѝ е дало най-много от своята топлина, от своята любов. Свързваме се и с енергията на водата. Сега и с тази на въздуха. С енергията на огъня или Слънцето, като негов символ. Съединяваме се с енергиите на залеза. Оставяме последните слънчеви лъчи да отмият грижите, тревогите, обидите. Отнасят ги далече. Далече. Ние сме чисти, здрави и силни.
време е специално за нас. Потопи се напълно. Наслади му се изцяло. Освободи се от чувството за време. Изпълваме се с красота. С красотата на залеза. От най-дългия ден в годината. Приемаме любов. Изпълваме се с любов. Отдаваме безусловна любов. Усещаме последните пулсации на Слънцето. Природата притихва. Имаме усещане за мир, спокойствие, любов. Наслаждаваме се на това усещане за блаженство от промяната на енергиите. Ние сме в равновесие, съвършена хармония. Да концентрираме и съберем тези енергии. Да усетим нашата взаимосвързаност. И съхраним тази сила в нашия енергиен център, който е под диафрагмата, между трета и четвърта чакра. Светлината на Слънцето отминава, но то остава там могъщо и силно. И продължава да грее като теб, като твоя дух, като твоето истинско аз, което е вечно и неразрушимо. В теб, в нас има нещо толкова величествено. Част от силата сътворила света. Медитацията завърши. Благодаря ви, че участвахте в нея.